покажа как може да се направи опънат таван класически от стена до стена. В този случай избягвайте буклуци, шпатловки, боядисване. С опънат таван става бързо, лесно и за много години. Какво си го направили в коридорчето, в спалня. Обекта се издава на такова състояние. Кабел, стойката, само остава да се сложат полилей. Тук в голямата стая още не е избрали кухнята, затова с тавана ще изчакам малко и в банята е светиш опънат таван. Когато няма прозорците в баня, най-удачно е светиш опънат таван. Малко по-скъпичко излиза, обаче се заслужава. И в такъв случай цената на квадрат много пада надолу, понеже монтажници идват на един път за 40 квадрата. Цената зависи от... Ако извикате само за опънат таван в банята, да речем 4-5 квадрата, естествено цената ще бъде друга. Така е така, горе-долу 40 квадрата.